Вижди тези улици, приличат на декор от злато, но под лака всичко гние, всичко е размито и блато. Живееш в рая, нали? Гледаш морето, върховете, а вътре в блока съседът ти не знае имената на детето си. Връзките са сухи клони, чупят се при първия вятър. Всеки е актьор, всеки търси своя личен театър. Алчността е новият морал, тя е дим в очите. Трупаме вещи, дото губим душите си в лъжите. А ти стоиш, гледаш, пиеш си кафето на завет. Чакаш някой друг да оправя разсипания ред. Арогантността е броня, зад която крием страх. Градим паметници от кал, които утре стават прах. Казваш, че е рай, а защо всичко тук се разпада? Вълци в костюми продават надежда за награда. Защо мълчиш? Защо си сянка в собствения си ден? България е жива само ако ти не си пленен. Къде е честа? Къде е твоето достоинство сега? Или е по-лесно да превиеш гръб пред властта? Къде е честа? Къде е твоето достоинство сега? Или е по-лесно да превиеш гръб пред властта? Погледни ги горе, чертаят планове, строят въздушни кули, но в основите им няма нищо, само празни нули. Обещават бъдеще, в което ще сме равни и големи, а децата ни с куфари бягат от тези проблеми. Корупцията е въздухът, който дишаме по навик. Всеки се навежда, всеки търси да е нашия човек и галеник. Как ще стоиш изправен до другите народи, когато духът ти е окован и в кал се роди? Защо си пасивен? Страх е затвор без решетки. Живееш ли въобще или просто попълваш статистически клетки? Наведената глава събя нея сече, казват старите, но наведената глава никога не вижда отарите. Ценностите и действията, финална атака. Думите станаха ефтини, по-ефтини от хляба. Всеки говори за морал, докато копа е гроба на слабия. Виждаш разминаването, езикът пее, а ръката краде. Истината е сираче, което няма къде да отиде. Защо се криеш? В коя дупка мислиш, че си в безопасност? Тишината ти е съгласие, тя е твоята съучастност. Който се страхува да се изправи, той вече е мъртъв. Живота не е вдишване, а да оставиш отпечатък по-твърд. Събуди се! Не за тях, не за постове и знаме. Събуди се за себе си, докато още имаш рамо. Честа не се купува, тя се носи като белег. Спри да бъдеш зрител, стани най-после белег.